Уважаеми зрители, мисля, че едно от най-важните човешки качества е любопитството или това да си любознателен. Желанието да научаваш разни неща, да си ги обясняваш, да вярваш, но и да си задаваш въпроси. Защо нещо се е случвало така, а не иначе? Защо днес нещата се случват така, а не иначе? И ако човек си задава подобни въпроси, ако се опитва да мисли и чувства, не може да не усеща, че светът се променя драстично. Променя се не само реалността, в която живеем, променя се нашата представа за миналото ни, историята ни, променят се и нашите очаквания за бъдещето. Когато бях малък, това беше отдавна, чакахме 2000-та година като панацея. Всички хубави книги и филми, мечти, надежди започваха с това как хубаво ще живее човечеството след 2000-та година. Вместо това получихме или си причинихме войни, сблъсък на цивилизации, терор, бежанци, зловещи пандемии, природни бедствия, икономически и финансови кризи, едно постоянно усещане за страх и несигурност. Защо очакваме една реалност, а получаваме друга? Накъде отива този свят? Какво стои зад повърхността на събитията? Защо все повече се чувстваме някакси контролирани? Кой стои зад тези процеси? Защо все повече конспирации се превръщат в истини, а все повече истини в конспирации? Не знам, но това не пречи да питам, защото всеки има своята истина, а при мен е един от хората, които ни карат да мислим, да търсим своята истина, да сме любопитни, любознателни, журналиста, писател, автор на проекта «Новото познание» и на най-търсената българска книга тази година «Измамна реалност», моят приятел и колега Стойчо Керев. Добре дошъл, Стойчо. Благодаря ти за поканата. Много се радвам, че отново съм гост в твоето студио. Да покажа книгата. Благодаря ти. Кое е по-важно в тази книга? Кое е заглавие? Измамна реалност или това, че всеки има своята истина? Те не напразно са на първата корица на книгата. И двете са важни. Ако осъзнаем в каква реалност живеем, всеки от нас ще има своята истина и ще може под една или под друга форма да управлява съдбата си, собствената си съдба, а не да позволява да бъде управляван. Ето за това има знак за равенство между двете и не като символика, а по-скоро като истинско послание. Четох много текстове за твоята книга. Един от тях много ми хареса, че тя задава въпроса на къде по дяволите отива този свят? На къде по дяволите отива този свят, господин Керев? Приятели Устойчо. Много внимателно слушах предишният ти разговор. Хората са си задавали същия въпрос в началото на 20 век, когато са били разсипвани от войни. Малко по-късно, в средата на века, отново една ужасна катастрофа сполетява света. В края на 20 век няма никаква промяна и отново войни разсипват света. Като започнем от Близкия изток и свършим с Африка. Всичко онова, което ни заобикаля, е измамна реалност наистина. Защото умишлено сме въвеждани в такава, която може да бъде условие за лесно контролиране на хората. Условие за това те да бъдат малки роботчета, на които да се дават хапченца, червено или синьо, и те да избират винаги онова, което управляващия е решил. Хората все по-често стават
подвластни на нещо, което ще позволиш един такъв израз. Внимавам много, за да бъда все пак цензуриран в твоето предаване със собствения си език и култура на изказ. Все по-често хората си задават един въпрос. Не къде по дяволите отива този свят, а къде на отива този свят. И не за друго, а защото всичко това ние го виждаме с очите си. Ние ставаме свидетели на опадъка на цивилизацията. И той не е случайен. А защо се случва този опадък? Защо колкото повече знания имаме и достъп до знания, толкова повече губим познанието? Ключа е познанието. Ключа е познанието. И знаеш ли защо? Нали сега всичко е лесно? Чичко, Google казва всичко. Напротив, точно това е уловката. Когато чичко Google казва всичко, ти нищо не помниш, нищо не знаеш. Ти дори не можеш да си дадеш сметка как паметта ти започва да бъде изтривана. Защото ти разчиташ на този чичко или на някоя лялка. И не си даваш сметка как стъпка по стъпка мозъкът ти става филиран. Като билярна топка. Абсолютно. Абсолютно. Не напразно ние, които имаме все още усета, а това не са малко хора, между другото, в България, да бъдем хората, които четат, обръщаме погледи към нещо друго. Тази измамна реалност може да бъде променена. Тя може да бъде дори върната там, откъдето е дошла. Повярвай ми. Така е. Пълните зали в страната ми го доказват. Младите хора, които идват. Знаеш ли, че онзи ден на една от срещите в Бургас дойде едно момче на 14 години, едно друго на 18 години. И не казвам умишлено колко много имаше в залата, за да не си помислят хората, че това е вид самохвалство. Тези млади хора искат да знаят, да научат, да разполагат с една различна информация. А кое е измамната реалност? Това студио измамно ли е? Ние с теб, медиите, които предлагат своите си герои, парите, пред които всички ние се кланяме, борсите, които играят нагоре-надолу и преобръщат съдбата на цели народи. Къде е измамата? С изключение на мен и теб, всичко друго е измамно. Ами ние сме медийни герои. С изключение на мен и теб, в тази минута, в която ние разговаряме за това, всичко е измамно. Всичко. Не за друго, а защото може да бъде лесно подправено, лесно сменено, лесно манипулирано. Но когато ти и Стойчо застанали един срещу друг, са си дали обет да разговарят честно, без да се защо винаги ми идва, когато съм с теб, да бъда толкова дори до болка откровен? Защото имам специално образование. Без темата за милиционера няма как да се мине. Няма как да се мине без темата за милиционера в нашите срещи. Добре, ти го каза. Хубаво в такъв случай, другаро милиционер. По ваше време не беше ли поставено под съмнение всичко онова, в което хората са вярвали само 40 години преди това? Беше. В наше време не беше ли поставено всичко онова, в което хората са вярвали само преди 40 години? Не минаха и толкова, и всичко това беше опаковано в един балон, който беше пуснат да излети, и сега не вярваме в нищо подобно. Сега вярваме в съвсем различни неща. Сега божествата са други. Виждаш ли как ценностите изчезват, подменят се. И в този смисъл, когато тези млади хора влизат в залата, когато видиш живите им очи, въпросите, които задават, си даваш сметка, че не всичко е загубено. Добре. Понеже станам доста лично, ще задам един личен въпрос. Аз мога и да не ти отговоря. Може. Той е свързан с мене. Аз не съм вещоман, но страшно много харесвам
големи, плоски, хубави телевизори. Единствената вещ, която харесвам. И в момента имам такъв. Защо тогава, когато бях малък и имахме телевизор София, който загряваше минута и 40 секунди, беше черно-бял и даваха по сегашните стандарти скучноватата програма на БНТ, аз съм се чувствал по-щастлив от сега, когато имам хубав телевизор, 200 канала, прещраквам ги и го изключвам. Защо? Нали съм получил това, което искам? Да имам голям телевизор. Това ли искаш? Като малък, може би това съм искал. Или всички останали искаха това и за да не останеш по-назад от тях, реши и ти да имаш такъв телевизор. Знаеш колко хора в страната ми казват, че не гледат телевизия. Някои от тях дори нямат телевизори. Защо забрави да четеш книги? Защо забрави да ровичкаш, образно казано, в акъла си и да откриваш там онези кътчета, които са останали незапълнени със знания? Друг въпрос. Защо на времето аз живеех в блок 5 хода, 10 етажа, сигурно 2000 човека и казвах на всеки добър ден, добър ден. Можеха да ме поканят във всеки апартамент, на обяд. Сега живея пак в един приличен блок и познавам само двама комшии по имена. Един, който е срещу мене и един, който живее на втори етаж. И ако ги срещна улицата, дори няма да знам, че живея заедно с тях. Защо тогава бяхме тогава имало по-нормално човешко защото общуване? Защото тогава даже не заключваха тези апартаменти, Росене. Даже не ги заключваха. И можеш да влезеш във всеки един от тях, да вземеш каквото ти е необходимо, я отверка, я нещо друго, да го върнеш. А сега е различно поради една единствена причина. Ценностите, за които говорим, отидаха по дяволите. И те отидаха по дяволите с нещо, което беше наложено. Изведнъж започнаха да ни казват, че ние сме най- нескопосания народ в цял свят. Че ние не знаем как да се отнасяме един към друг. Че ние сме лъжци, измамници, бандити. И това нещо, когато влезе в главата ти, повярвай, то ще започне да се случва. Тази манипулация на съзнанието направи така, че българина да бъде променен. Неговата кодировка да бъде променена. Кои са новите ценности? На къде отиваме? Към ти ценности? Една от тях ти описа. Няколко описа точно преди няма и 3 минути. Новите ценности са борсата, парите, цветния телевизор, още по-големия цветител, плазмата, ако можеш да си сложиш на огромната стена в къщи, една плазма, за да влизаш в онова, което стои там. Ако може и в банята да си сложиш телевизор. Това, което искам да ти кажа е, че подмяната на съзнанието на хората е онази измамна реалност, която съгражда днешния свят. И само тези, които осмислят, осъзнават, провиждат това, могат да живеят наистина свободно, наистина спокойно. Виж как изведнъж модата да се връщат младите хора на село не е само мода, а начин на живот. Тези млади хора, които си шият униформи, за да изглеждат като войни от 9-та пехотна. Да, за които вие говорихте. Да. Да. Това малко ли е? Това малко ли е? Това пробуждане, за него става дума и в книгата, не е никак случайно. Това пробуждане е част от една много специална мисия, която идва точно в определен момент. И всеки един от нас я приема. Затова в книгата е написано нещо много ценно. Затова тези, които си позволят да се докоснат до нея, ще останат с впечатления, които могат и да ги променят изцяло. В нея има много теми са засегнати. Една от тях ми е много интересна, понеже и аз до известна степен не споделям. Това, че Русия, тази огромна империя, също се проекция на България.
По тази тема отказвам да говоря. Защо? Русия е една велика страна, една велика държава и не искам да остават твоите зрители с впечатление, че аз не я уважавам. А по друг начин ще го задам. Защо ние, които сме били 500 години империя преди Русия и 160 години православни християни преди тях и има огромна роля за тяхното цивилизационно развитие, защо това, което е мечтал цар Симеон Велики, при нас не се е случило, а при тях се е случило? Защо те са наследниците на Византия? Добре, скъпи ми историко. Да. Да граничиш с Византия никак не е лесно, нали? Тъй. Ето ти една причина. Да граничиш с гърци също никак не е лесно, нали? Да попаднеш под влиянието на една могъща култура и да удържаш, ако позволиш, да устискваш на такава културна експанзия, означава ти да задържаш това и то да остане тук, да не тръгне към Европа, да не тръгне на други места. Това е моят отговор за тебе. Сякаш не го знаеш. Искаш да го чуеш от мен. Друг въпрос, който мен също много ме интересува, ценя твоето мнение. Ние, българите, преувеличаваме своето минало и си изкарваме прекалено велики или напротив го омалуважаваме? Какъв разговор води преди мен? Ти бе милиционер с милиционер, за да си позволиш въобще да ми зададеш такъв въпрос. Просто се интересувам от твоето мнение. Тъй като когато направя такива по-патриотични предавания, винаги има някой да се каже: айде, изкарахте ни пак най-великите света. Кому е нужно това? Защо? Какво ни дава това? Какво ни грее? Айде, не стига с тия патриотарски измлици. Не е необходимо да се вслушваш във всичко това, защото говорихме за мисии. Ти имаш твоята мисия. Аз имам моята мисия. Момчетата тук зад камерата имат тяхната мисия. Горе в апаратната също. Всеки има своята мисия. И когато той я следва професионално, когато той я следва с сърце и душа, нещата се случват. Тези хора, за които говорим, са следвали мисията си да запазят една нова държава. Да я съхранят, да я опазят. Да направят така, че тя да бъде уважавана в цяла Европа, да бъде уважавана на Балканите. И всички са треперили от страх. Не само тук на Балканите. Всички. Друг е въпрос, че някой много иска да пренапише историята ни. Но аз не знам кой е. Просто съм чувал. Как беше казано, който контролира миналото, владее настоящето и определя бъдещето. Джордж Орвел. Да. Няма по-измамна реалност от това. Няма по-измамна реалност от това да бъдеш поставен в условията на духовна криза. Затова ли има такава една тенденция всичко по патриотично да се пакетира като патриотарско? Може би да. За да се изтрие така. Може би да. Но национална виж... самобитност, да бъдем всички едно, да бъдем част от едно по-лесно манипулируемо общество. Но ти, световно. Ти сам каза точно минута преди да ми зададеш този въпрос, че виждаш как младите хора явно нещо сработва в гена на българина. Разбираш ли? Нещо от космоса идва. Те ходят по събори. Кога си го очаквал това да се случи? Никога. Те ходят с носи, които бабите им от някъде от скриновите са извадили. Те шият униформите на дядовците си, които са воювали по полетата и са гинали по полетата и вадят медалите им, които кой знае къде са били до сега. Това, ако някой ми каже, че го очаквал да се случи, здраве му кажи.
Това е българският дух. Миналата седмица имах един гост за Вълчан войвода, че в едно село там, Раевци, 10 000 човек се събират да играят хоро от целия свят, без всяка организация. 10 000 човека с народни носи. Ако някой ми го беше казал това 80-те години или 90-те, ще да кажа, този човек няма ясни предсказания. Виждаш ли защо в измамна реалност пише за една специална кодировка, в която имаме, може би, само ние? Каква е тази кодировка според теб? Да провиждаме напред, да се съхраняваме, да се опазваме, да знаем, че ние сме сила, могъща сила. И не на последно място. Образована. Българският народ е образован народ. Това е първото нещо, което искаха да изтрият от него. Ние с нашата образованост сме дали на света толкова много неща, колкото всички останали народи, че може би и повечко. Припомни си. Най-малко българицата, както казваме ние с теб. Да, най-малко това. Които другите наричат кирилица. Има една много интересна тема в книгата, а и в твоя проект Новото съзнание в сайта. Познание? Познание, да. Но и съзнание? Съзнание, да. Но и съзнание. Да. За водата, че ние може би не съзнаваме, че сме родени във вода, създадени от вода, и колко интересно, че очакваме бъдещето на света от елемент, който се нарича водород, а най-страшното оръжие на планета се нарича водородна бомба. Какво според теб е това нещо? Водата, дет може да си го купиш от супера или директно да си го налееш от мивката? Магична течност, без която няма живот. Имал съм специални предавания в новото познание. Гостували са учени, които са говорили по темата. Водата е нещо, което сме длъжни да съхраняваме, особено ние тук по нашите земи, защото тя намалява. И намалява в цял свят. Тук по нашите земи имаме късмета все още да имаме една годна вода. И колкото по-дълго я съхраним, толкова по-дълго ще управляваме съдбините си. И ти ли мислиш, че в бъдещето войните са за вода? Има една такава теория. Най-ценният ресурс. Сигурен Може би не е петрола, а аз не мисля, именно водата. Сигурен. Не мисля, сигурен съм. Храната, водата, чистите, бих ги нарекал дори биологично чисти храни, стават най-голямото богатство на света. По-голямо богатство от петрола. По-голямо богатство от електроенергията. Това са бъдещите ресурси, за които ще воюват хората на планетата. Но най-вероятно ние с теб няма да го видим. Поне в този живот. За щастие. Ако в другия се познаваме. Това също е една тема, която ти засягаш. Вечната човешка тема за безсмъртието. Не мислиш, че тази пълна дигитализация всъщност не дава в известен смисъл и безсмъртие? Има много такива филми, книги, как ти записват съзнанието на дигитален носител и ти със всичките си спомени, мисли, емоции всъщност оставаш вечен, макар и на някой хард диск. Там, напъхан в някаква кутийка. На теб така ли ти се иска? На мен не ми се иска. Други сме. Ние носим една светла душа, която пътува през еоните, която пътува през различните хилядолетия и светове и трупа опит, за да може в края на краищата да научава уроци. А в кутийката, в която я вкара, няма какво да научи.
там всичко ще идва на готово и някой друг ще го пише. А защо тази теория за безсмъртието буди толкова спорва, след като тя е част от всички познати, поне на мен, световни религии? Къде буди спорове, че не се сещам? Ами, като кажат, айде сега заговориха и за безсмъртието. Може пък всичко да е простичко. Просто има, няма ни там, разлагаме се. Как беше? Разстрелва се, разстрелва червей. Това е толкова просто и логично. Какво тук значи някаква си личност? Колкото и просто и логично, цялото човечество, ако не две трети от него, да вярват в безсмъртието. Колкото и просто и логично, стремежа на всеки един от нас да бъде точно в тази посока. Не, приятелю. Не. Вярата е онова нещо, което ни прави различни от всички останали. И когато тя е силна, когато е съпроводена с онази безценна, мъничка частица безсмъртие, ние наистина ставаме различни. Ценни, важни, значими. Затова ли е тази книга? За това. И за други неща. Нали знаеш, че ти в това студио март месец намекна, че аз ще имам дъщеря? Знам. И вече имаш. И вече имам. Честито. Понеже аз наистина много те уважавам и ценя твоето мнение. Как мислиш, след 30 години в какъв свят ще живее моята дъщеря, да е жива и здрава? Предполагам, че пак има два избора. Знаеш ли, аз си пожелавам да живее в нейния свят. В света, в който тя изгради за себе си. И го пожелавам на всички млади хора. Да изградят своя различен свят от онова, което може да ги постави в ситуация да бъдат манипулирани, управлявани. Има начин. Винаги има начин. И съм сигурен, че в един момент ще вървим по улицата, ще се разминаваме с хората и няма да ги виждаме, разбираш ли? Всеки ще живее в своя свят. Боже Господи, сега мъже е в спалнята, жената в хола и си пишат на Viber или WhatsApp. Виждаш? Вместо сервири мусаката, пише сервири мусаката. Разделението е факт. Друг е въпросът, защо ни се случва всичко това? Каква е причината да ни се случва всичко това? С какво го заслужихме? Къде сбъркахме? Отговорите в измамна реалност. Защо ги ручахме? Жабетата? Както се казва на жаргон. А защо така се размина наистина това, което очакваме след 2000-та година? Ние сме от това поколение, което буквално наистина всичко се каже. А след 2000-та година идва рая. Дори мислихме, че ще има летящи коли. Може би пак ги има, но никой не иска да ни ги покаже. Може би автомобилите с електрически батерии са една от живелица на 100 години. Може би велосипедите с батерии също са на 100 години, което е факт, абсолютен. Абсолютен факт. Така е, да. Знаеш ли защо се разминахме? Защото не сме смели мечтатели. Защото спряхме да мечтаем. Защото направихме така, че да бъдем подвластни на други светове, на други съзнания. Защото направихме така, че не се вгледахме в знаците. Защото не разчетахме онова, което някои от по-авангардните автори ни казваха. Ето за това. А защо тогава имаше автори, които чертаяха светли перспективи? Братя Стругацки, независимо, американци, съветски писатели, руски, френски, а сега е точно обратното. Аз не мога да намеря книга или да видя хубав филм, който начертая някаква катастрофична. Идва апокалипсиса. Виждаш ли без очила?
Все още да. Прочети последните три реда на тази книга. Мога и повече да прочета. Понеже наближаваме към финала. Стотици са готови да убият за богатство. Няколко гладници за власт оглозват дококал клющавите от недохранване нашенци. Загърбете ги, не им обръщайте внимание, не им удавайте силата си, защото има и българи, хиляди храбреци, стражаващи се за вас. Те са хора на честта, буквите, словото, вярата. Те са хората с мисия да бъдат архангелите на промяната. Ето го моя отговор. Но за да стигнем до него, е добре да се вгледаме във всичко това, което е събрано между първата и 325-та страница. Финален въпрос, наистина финален. Може ли една книга да даде отговор на всички въпроси? Вероятно може, но за това ще има и втора. Наистина ти благодаря за това гостуване. С нетърпение ще очаквам пак да се видим. За мен наистина удоволствие да разговарям с теб. Това беше всичко за днес от нас. За мен, както казах, беше удоволствие и чест не само да бъда с господин Керев, но и заедно с вас. Гледайте ни следващата неделя, точно 16.30, когато ще започва отново операция История. Предаването за нещата, които ни правят България.